Председателят на Европейската комисия и премиерите на Нидерландия и Хърватия призоваха Босна и Херцеговина да продължи реформите, за да се доближи до членството. На посещение в Сараево лидерите заявиха, че страната е постигнала прогрес, но са необходими още действия, за да напредне в следващите седмици, преди Европейската комисия да публикува доклад по темата през месец март. Босна и Херцеговина е страната кандидатка от 2022, а миналата година беше решено преговорите с нея да започнат, когато се достигне, цитирам, необходимата степен на съответствие с критериите за членство. Убедени сме, че Европейският съюз не е завършен без Западните Балкани. Знаем от опит, че за присъединяването трябва да има определена последователност. Например, върховенство на закона в съдебната система. Така че новите държави членки не само да ценят предимствата, но и да изпълняват задълженията на членството в Европейския съюз. Това е силното послание, което носим днес.